Кое е голямо? Братко, мога взима аванс? Как? Какво направил, брат ми? Те париварите тук. Дърша. Лекичко, лекичко няма. Ще отпускай аванса да върви. Пускай аванса. Вземи ори, еко ме мя пио мегало апоки. Ера, стане. Точно мегало душа. Соранда кила. Ето нашето момче, най-големия морски риболовец. Иван Гавазов. Иван Гавазов, я да те видим, майсторе. Иван Гавазов се нарече. Вижте го. Вижте му колчето, поне ребето да видим. Лекичко, лекичко, то ще излезне. Напълне. Паламида ще е сигурно, те така се биват тук долу. Калойне, кало. Калойне. Това бъде по-метър. Е много голямо. Голямо е къде, виж е долу. Ванко, какво направя, братче? Паламида е. Вземи я. Да го не хващам? А не, вземи я. Валто меса. Падна само тук. Охо! Ей ги рибарите двамата. Да, ще кона се кинои. Какво направи? Ваньо. Той не. Майсторе. Ти си велик, бе, брат. Ти си велик, бе. Че си спим да бутилки узо. Става паламида. Браво, Ваньо. Майсторът си е майстор. Няма какво да говорим. Браво, благодаря. Аз си ги служи в това. Ще ги сложи. Ето е улова, морския улов. Това двойно Гавазов. Браво. Това е най-големия браконер на света. Най-голямо. Не знам дали става видеото както трябва, важното, че го изкара. Да, после слагам това, че препарирам. Давай пак, братко. Виж на дъно. Много красива. Много як. Ето. Браво на господина. Браво пак. Айде след малко пак и другата. Ти са от притеснение, можа да я фърлиш. Как е атракцията? Супер. Някой дърпа това. Прави, дай преберем. Дай вземи кофата и сложи на батин, да не пляскат, да се не мърси. 4-5 кила постава. Риба тон. Ето. Майсторите само от Раковски могат да направят това нещо. От Раковски и от малко от Пловдив. От Брезово. От Брязово. От Брезово. Ба, двойно Гаваза му казват. Ето. От Брезово да си. По-навътре, братчето ми. Виж, пускаш ги малко надолу. Много надолу пускам. Аз надолу, аз затова ти казвам надолу. Как бе? За рибарите, за най-големия рибар, ей тука. И другия. Той не подви крака. След половин час ще закараме сега. Чакай, още еднонко. Още еднонко, нали? Алеко? Това е. Дай ме снимай и снимай малко да ме таковаш, да ме ведат и аз с рибката. Севте на пръчката. Севте? Севте. Той брата ги убил, Севте. Ето това е пък бат Славчо, майстора на пръчката. Той направи пръчката, той направи всичко. Той сложи воблера. Ето е рибката. Обърни се към морето, че така пейзажа не ми харесва, моето момче. Ето го. Бацава номер 8. Номер 48, извинете. Това е другия майстор на риболова. Стой, маре. На морския риболов да подчертаем. Стой, маре, маймуно. Ето. Целувка на рибатон. Той не. Филма приключва, момчета. Чакаме втория улов. Малко пак галачето пак. От тук. Галачето пак ще извади сега. Чакаме втория улов. Ето го, момчета. Ето го Ванко майстора. И това после трябва да го пратя на бати Вани Лоса. Ето го Ванко майстора къде. Чакаме втория удар да направи. Сигурно ще е към до година, към нова година. Приключва филма сега.